и 30. А той в отговор на баща си, отговори на баща си: ето толкова години ти работя и никога не съм пристъпил една твоя заповед, но на мене никога дори яре не си дал, за да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който прехоса имотът из блудниците, за него си заклал огоеното теле. Чувате ли какво каза Бог? Толкова години ти работя и съм верен. Не съм напускал църквата. Давам десятък. Всичко давам. А този твоя син. Кой е твоя син? Никога не съм съгрешавал чак толкова сериозно. И не си позволих удоволствие. Нямах никаква радост. И всичко това, защото смяташ, че го изискваш от мен. Нямам никаква радост. И какво получавам за мен на това? Че съм живял толкова еднообразен, скучен живот, лишен от радости. Нищо. Звучи ли ви познато? Дали няма един по-голям брат или сестра и в някой кътче на моето сърце? Аз съм веган, пък ти си едеш, който си искаш. Колко ти струва веганството? Не ме разбирайте погрешно. Дали не сме следвали Бога при всичките тези години от чувство на потискащо задължение? Страховито подчинение, което продължавало да се превръща в мисли като ако не съм послушен, лошо ми се пише. Не ме разберете погрешно казвам. Моля ви, не ме разберете погрешно. Аз не се противопоставям на правилата. Не се противопоставям на заповедите на Бога. Това е чудесно нещо. Тези 10 заповеди, това е приказка. Но къде е радостта? Нашият любящ баща, като всеки добър родител, внимателно избира правилата, предпазващи децата. Но бездушното подчинение пред тези правила, с цел да се спечели неговото наследство или благоволение, или вечен живот, това ли е вярата, която действа чрез любов? Не. Къде са радостта? Къде е мирът? Къде е свободата във всичко това? Къде е в твоето присъствие има пълнота от радост и отдясно на тебе всякога веселие? А веселие ми се струва малко мисля. Няма камъни. Има. Възможно ли е това да е причината за факта, че има намуслени и неприветливи деца в църквата? Да. По-големи брати и сестри, те може да не са по-големи от гледна точка на възрастта задължително, които никога не са избягвали физически от църквата, но са си отивали духовно от благодатта, любовта, радостта и мира на таткове, бащите. Лука 15:25. И 24. Защото този мой син беше мъртъв и оживя, изгубен беше и се намери, и започнаха да се веселят. Започнали да се веселят. Що за безобразие? Да вярваш в Бога и да се веселиш. Откъде на това? А по-старият му син беше на нивата. И раздава книги. И проповядва.
И се връща и вижда веселие. И му се връща червата. И казва, и като си идваше и се приближи до къщата, чу песни и игри. Това му дойде. И ние чуваме музиката и танците, да достигат до нас от там, откъде? От тези. Но отказваме да влезем. Въртим на нивите му, макар той да е далеч, много далеч от сърцата ни. Защото ако е в сърцата ни, ще има радост и себе. С веганската храна. Почти можете да доловите прикарването в гласа на татко. Когато той напуска празненството и преминава на територията на падащия здрач, за да изрази обичта си към по-големия брат, към по-големия си син. Синко, всичко мое е твое. С това иска да каже, не знаеш ли, че моето наследство е вече твое, защото си мое дете. Не защото ми работиш. Ти си мое дете. Мое. Имаш сърцето ми, земята ми, живота ми. Ако само пожелаеш приятелство. Защото такава е истината за Бога. Понеже Той е от третото ниво. Нали? Той е баща, който търси децата си. Всичко мое е ваше. На практика означава всичко, което искам да те си ти. Те ще свириш ли нещо? Може, ама трябва и Емчо да се включи, ако да се репетирали. Да си кажа, защото това е. Добре, няма нищо. Ще го репетират сега? Да, това казвам. Например, Има много неща. Нещо друго,